ще слушате момичетата, които пеят мелодията, а ние с дясната страна ще се опитаме да направим втория глас. Като няма нищо сложно, започваме както започва и мелодията, само че ние пеем. Зара тебе, моме, мори, калове... Първия куплет. Кадрамето, троша... До тук сме на равен тон. И повтаряме. Зара тебе, моме, мори, кадрамето... Слизаме. Троша... Продължаваме на равен тон. Елай, моме, тих от мене, че не мога, малай, моме, и аз без тебе. Това е само втория глас. Хайде да опитаме. Ако слезите ръката ми, слизаме на мястото, където ръката ми отива надолу и ще се получат нещата. Аз ще помагам на вас, за да може... Иначе отиди ръката. Ти ще помагаш на втория глас. Чудесно. Хайде да опитаме от начало, защото вече сме пяли текста. За нашата група аз помагам на Бордона, Пак помага отзад на Бордона, Деси, Цвети и Йоана помагат на мелодията. Готови? Започваме от един и същи тон всички заедно. Готови? И... За тебе, моме, мори, кадрамето, троша. За тебе, моме, мори, кадрамето, троша. Елай, моме, тик от мене, че не мога, малай, моме, и аз без тебе. Чудесно! Опитваме се следващия куплет. И... Зара тебе, моме, мори, каловето газа. Зара тебе, моме, мори, каловето газа. Елай, моме, тик от мене, че не мога, малай, моме, и аз без тебе. И продължаваме нататък с третия куплет. Извинявайте, можем ли да опитаме? Групата много често ми казва, че аз обичам да изпитвам техните възможности. Искам да опитаме нашата част от моята дясна страна да изпее мелодията, а вие, скъпи дами и господа, да обичате да изпеете на следващия два куплета Бордона. Съгласни ли сте? Леко се разменяме ето така, виждате там. Аз помагам с Бордона тук, Пак помага с Бордона там, а Деси помага с мелодията ето там. Дясната страна пее мелодия, а ние сме тук, Бордона, на следващите два куплета. Следва плетовето ритъм. И накрая пеем, че човекът толкова е влюбен, че и кучката го лая даже. Сара